65,400. Свещта, която ви казах да чакаме, неделя срещу понеделник, затвори тази нощ точно там. Трета поредната седмична свещ над 200 седмичната линия и всяка по-висока от предната. Дъното от юни е защитено 3 от 3, но второто нещо, което ви казах да следите, XRP направи точно каквото поисках и после ме излъга. Днес защо 3 затваряния сменят кой трябва да доказва? Защо това пак не е старт на бичи пазар? Точните нива докъде и къде тезата ми се счупи? И защо в момента XRP чука една стена, която в сряда решава всичко? Чартът ви показвам след малко. Това е дневник на трейдър. Показвам каквото виждам аз. Не е финансов съвет. Правете си собственото проучване. Понеделник значи е време за биткоин. И ако си нов, от старта на канала следя две неща. Биткоин срещу 200 седмичната линия, като циклично дъно, и XRP затворен в кутия между 1,4 или $4 отдолу и $21 отгоре. С врата по средата на $11,70. Преди седмица имахме две затваряния над линията 63,780 и 64,722. Липсваше третото. Тази нощ дойде 65,400. Вижте кое е важното. Не просто 3 пъти над линията, а 3 пъти по-високо. 63,780, 64,722 и 65,400. Стълба, а не плато. А юнското дъно от 57,800, за което говорим от първото видео, вече е защитено 3 поредни седмици. И тук е урокът за днес. 3 поредни седмични затваряния над дългосрочната средна. Не са просто 3 зелени свещи. Те сменят кой е длъжен да доказва. До сега биковите доказваха, че юнското дъно е истинско, а тази нощ тежестта на доказване се прехвърля. Сега мечките трябва да докажат, че това е капан. Това е разликата, която повечето хора пропускат. Но да не си правим илюзии, тази седмица биковите щурмуваха. Връх имахме на 66,956 във вторник, който може да се види в дневната. И над на 344 долара от юнския таван, който беше 67,300, който го виждате горе-долу тук. Стигнаха ръба и го върнаха. Свещта затвори зелена и над линията, но с дълъг горен фитил. Отказ на върха, защита на дъното в една свеж и същата свеж. Моментумът се обръща. Седмичният RSI е 40.9 под 50, но се вдига. MACD хистограмата току-що ми на плюс, бичи крос се гради, но и това е честната част. ADX 31 с мечния натиск. Все още над бича, казва истината по голямата структура. Още сме в мечи тренд. Затова много ясно, това е защитено дъно, не е изстрелян бичи пазар. Дъното в момента се брани, възходът още не е започнал и който ви продава ракети на 3 затваряния, ви продава надежда, не чарт. Както съм казал от самото начало, в този канал показвам ви само графиката, показвам ви това, което виждам, не въпълна с хайп и не ви продавам надежди. Може всичко да се види и
по индикаторите, самите индикатори и оттам може да си даваме развръзка. XRP, да го разгледаме и него. Капанът и връщането на стената. Сега второто нещо. В миналото видео ви казах, гледам до вечера дали XRP затваря над $11,70. Това потвърждава двойното дъно. И той затвори. Нека да отворим XRP. За да видите по-добре. Ето го и него. Може да видите на дневната. Във вторник е реално това, което направи. Връх 1,1646 достигнахме. Тук горе. Ето го, вторник, 21. Затворихме на $14,36, този фитил, който се върна, с обем от 84 милиона. Най-високи от седмици. И по моето правило, двойното дъно беше потвърдено. Точно каквото поисках. И двойното дъно може да се види точно това, което направих. С двойното дъно отидахме нагоре. После ме излъга в четвъртък минус 3%. Може да го видите този огромен фитил, който се получи. В сряда и в четвъртък затворихме на минус 3% на $10,77. Обратно под $11,07. Все едно двете затваряния ги е нямало. И това има име, което се нарича провален пробив. И уликата беше там предварително. Обемът в среда падна от 84 на 51 милиона. И поканата беше отправена, но никой не дойде да направи този реален пробив. Нямаше реални пари. Но ето интересното. XRP не се срина към базата. Върна се отново. Може да видите на самата графика. Успяха да задържат. Тук имаме много голям фронт, който е на 1,8. И в неделя пак успя да опре на $11,07 отдолу. Само че от долната граница. И затвори на 1,1131. А в момента е 1,1075. Точно под стената. Битката е жива и точно тази стена в сряда разплитам ниво по ниво. Ще ви покажа малко повече информация там. И преди нивата, въпрос на седмицата с да или не, ако искате може да отговорите. XRP ще щупи ли стената от $11,07 тази седмица или стената пак ще го върне? Напишете го долу в коментар. Докато мислите по него, в сряда ще влезна дълбоко в XRP и ще ви показвам кой познае кой се провали. Обявено предварително с числа, за да проверите дали греша. Ще ви покажа и какво смятам като развитие. 63563, това са 200-седмичната съдията за биткоин. Да се върнем обратно пак на него. И да се върнем на седмичната. Ето това гледаме. Правилото е спрямо линията, не кръглото число, защото тя пълзи нагоре всяка седмица. Преди седмица я закръгнах на 62 900. Днес е, мога да кажа, 63 и 560, нека да кажем така.
Точната може да се види на самия екран, горе-долу приблизително. Втора защита надолу, 57,800 на юнското дъно. Под линията, следващата истинска опора е чак там. Значи ако следим под тази линия, ни чака юнското дъно отново. Да се опитаме да го защитим. Или да следим до 300. Седмичната, която е. 66,956 към 67,300 мога да продължим нагоре. Това е върхът на щурма. Първата задача за биковете е да си го върнат. Да успеят да вземат този връх. 67,300 е юнския таван. Там пък е капакът. Може да го видите тук. Над него ще е нов терен, който ще покаже, че се завръщаме в бича територия. Стигнаха на $344 и ги върнаха от този връх. Не успяха да го пробият. И сега ще гледаме развръзката дали отново ще се пробват да пробият този връх. XRP. Нека да го погледнем и него. Какво гледаме на него? На дневното. Първата задача е тази врата, тази стена от $1.11,70. Дневно затваряне и обратно над нея трябва да пробием. Но след капана искам повече да видя. Пълно анулиране, а не затваряне над 1.1646. Върхът на провалили се пробив, който може да видите тук. Там искам да видя да направи затваряне над него, за да може да потвърди, че тръгваме нагоре. А не просто отново над 1.1170. Таван на кутията 2 седмища. Ако го видите отново, където се движи, той се вижда тук, но също и на дневното се вижда. Той е на 1.21 горе-долу. Това е тавана. Той няма много голямо значение, докато сме под 1.11, $1.1170. Опорите, които ги имаме, както знаете от предните видеа, са $1.07, $4. $7 е тройният отскок от 8, 13 и 17 юли, както ги виждате тук обозначени. Под него базата на кутията е 1.4, което е тази кутия е 1.4. Може да ги видите и самата кутия. Ето е кутията, където е обозначена. Тази кутия, която се държим на XRP, на седмичното. Тук е голямата игра. Трябва да излезнем над 200 седмища, за да може да има някакъв успех. Да тръгнем да излезем от мечето дъно и мечия пазар. Какво ще ми вчупи тезата? За биткоин. Отново се върнем на него. Казах днеска видеото е предимно за биткоин. Както XRP, но и биткоин предимно. Седмично затваряне под 200 седмичната и трите затваряния, за които ме гледате, стават фалшив пробив. Значи, ако затворим под 200 седмичната, тази седмица, това ще чупи моята теза. Тогава се връщам в мечия сценарий, без въобще да увъртам. Няма никакъв смисъл. Както ви казвам, аз показвам графика, а не предсказвания. Може да внимавате, това е седмично затваряне. Значи най-рано другата неделя. И не паника при първата червена дневна свеж, да не са паникьосани, защото знаем, че цената винаги варира. За XRP дневно затваряне под 1.4 чуби не пробива, ами чупи цялата кутия и отваря пътя към 90 цента. Значи отново да отидем на XRP, да се върнем седмичната. Ето е. Само, че по-добре се види тук. Седмичната, ако минем под
1,4, което е 300 седмичната. Оттам отиваме към 90 цента. До тогава капана е вътре в живата кутия и нямаме все още смърт на тезата. Все още се разиграва играта. Битката е много активна и се води от мечките и от биковете. Позитивна нотка е ако биткоин удържи над линията. Това дъно, което го виждаме, е защитено 3 от 3. Тежестта остава върху мечките, а капанът на XRP се анулира при дневно затваряне над $16,46. Значи това е, което гледаме тази седмица. Дали ще има позитивно, биткоин да удържи над линията, дъното е защитено в момента 3 от 3, дали ще направим четвърто и тежестта в момента е на мечките, а капанът на XRP се анулира за мечи капан при дневно затваряне над $16,46. Сега ще ви покажа и моят терминал за Fear and Greed индекса или алчността и страха. Както може да видите от моят терминал, индекса на страха в момента е на 30. Цялата тази седмица стои в страх от 26 беше до 31, днес е 30. Точно докато биткоин защитаваше линията 3 от 3 и XRP разиграваше капана, тълпата не повярва нито един ден. Защитеното дъно без вярващи е гориво, което още не е изгоряло. Биткоин затвори трета поредна седмица свещ над 200 седмична 65,400, всяка по-висока от предната. Юнското дъно защитено 3 от 3. Тежестта на доказване вече е върху мечките, но това е защитено дъно, не е изстрелян бичи пазар. XRP направи точно каквото поисках. Потвърди долното дъно на $14,36 и после ми излуга обратно към $11,70. И сега отново чука на тази стена. В сряда ще разплитаме дали ще щупи или няма да успее да изчупи. Прогнозата за XRP, да или не, долу в коментарите и се абонирайте ако искате. Сряда ще е ден за XRP. Ще разплитаме стената заедно, дали успя да изчупи или отново се върви под нея. Всичко в това видео е мое лично мнение, мой личен дневник. Аз не съм лицензиран финансов консултант. Това не е финансов съвет. Не е под препоръка да купувате или да продавате, каквото и да е. Както всеки път го казвам. Криптопазарите могат да ви вземат всичко, така че внимавайте. Правете си собствени проучвания и решавайте сами. Това, както знаете, ще продължим сряда отново със следващото видео. Това от мен. Лек ден и успешна седмица!